На Власовден животните не трябва да бъдат притеснявани по никакъв начин. Отредено им е да лежат и да преживят. И ако преценят, че не е прекалено, да измучат по няколко пъти. Животните на този ден не се изкарват на показ. Изкарва се само елитния кон, който е най-хубавия кон в Царемир. Защото на този ден животните трябва да почиват. Защото от този ден, от утре, започва работата. Това е последният празник, зимен, Мувканица. Власовден. Почиват днеска. Почиват днеска, защото времето виж. Днеска е нашия празник, тя да се веселим, да играем и така. Абе няма, ние всяко и му кажем, не само днеска. Днеска кой им говорим? Да са живи и здрави. Кравичките, овците, аз имам козички, да ми са живи и здрави, прасенца имам, всичко имам, да са живи и здрави, пожелавам и здрави и всичко хубаво. На здраве, да си живи и здрави, че днеска е нашия празник, Мувканица. Вярва се, че ако на Муковден някой натовари добитъка с работа, годината му ще е кошмарна. Животните ще боледуват, а семейството ще гладува. Влас се нарича болестта, която в много райони е различно възприемането за влас. Че власяса ще се разболее добитъка, в едни райони се смята, че ще хване коремни болести, ще му се разбъркат червата, докато в други райони влас са смятали, че това е една страшна очна болест, която животните ще ослепеят, няма да могат да виждат нищо и затова в някои райони на Родопите жените правят една магия, за да не хванат, да не се разболеят животните от влас. На дънера отвън се взима влакно, коноп или вълна и с един силен удар го разсичат, за да може да разсекат болестта влас и това се повтаря няколко пъти, за да могат да прогонят болестта. За да прогонят болестта влас по добитъка, който е сила при земеделието, който изхранва семейството в крайна сметка, по това се е считало и имотното състояние на хората се е брояло по това колко глави добитък имат. Мъже качени на волска кола са обикаляли цялото село един вид, за да прогонят болестта и да затворят кръга, очиствайки кръга и селото от болестта. Има лоши очи. Нали, може да ти урочасат животното. Почиват днеска животните на този ден. Не се изкарват, не трябва да работят. Изкарва се само елитният кон. Един кон-диверсант нарушава селската хармония. Той някак е напуснал яслата и се вихри по улиците. Така вреди на стопаните си. Това не е нашия кон. Това не е от Царемир този кон. Този кон е от Цирителево. Празникът на Власовден някога не е бил на Мегдана. Всичко се развивало по махалите. Там палили огньове, там крадели моми. В паузите удрали по няколко чаши на крак. По-рано се събирахме на махали. Матюрската махала се казваше. Една махала, тук му викат Капучинската махала. И всяка улица, всичките са стари хора, правят пити, раздават, играят, огъна гори. И от Матюрската махала, там парка, голям, много народ. Играят веселуца. Преди години мъжете не са си давали момите от маджурската на капушката и обратното. От капушката на маджурската махала. Аз съм от маджурската махала, но ме взе момък от капушката махала. През миналите години Мувканица се правеше по махали. На Маджурската поляна, имаме една огромна поляна на Маджур махала, ставаше страхотна Мувканица. Но капушката махала също си имаха огън, също си имат махала, те също си правиха Мувканица. Сутрин от ранни зори се пали огъня.
И всяка махала, още са балин, стане напали огън, напалят младища. Нашите бащи, дядовци да палят огън, нашите майки умесят питите, изнисат и се посрещат още отдалеч и са мувка. Му и се раздава пита за здраве. Дете съм била. Пали си един огромен, много по-голям огън от този. И сутрин още от тъмно бабите ни събуждаха, те месиха пити и ни казваха: бързо отивайте на поляната, огън е запален, започвайте да мочите, за да могат да излезнат бабите и майките с питите, да ви дадат питка. Пият вина, ракии, се изнасят грята ракия. Там същия ритуал се провежда. Пали се огъня, както тук. Започват да пият и се напиват до късни зори. Също са си набелязали хубавата мома и там. И са крадея и булки. Момите и ергените много пъти откраднат, минат с каруцата, откраднат някаква булка, която не е съгласна за ергенна, те я откраднат. За орден, принудително. Те сега вече не се и женат. Нито се крадат, нито се женат. Времето така уде. Виж какво, тогава жените пея едни песни без музика. Хороводни песни. Жените фанат се и там разни такива жатварски песни, не знам ти какви, пее някога. Тогава нямаше. Имаше един дял Гечо с едно кимене, Гадулка. Той беше музикантина, тук в Царимир. Той ги женише. Като се зажени някой, айде извикат кименчето, направят му сватбата. И Христина Маджарова и Нанка Кабаиванова са ги крали на рамо. По старомодния начин. Тогава друг вариант не е имало. Първата мувканица, която съм я играела на Маджурската поляна, като дете, ми открадна момъка на рамо, на гърба. Метна ми на гърба и ми открадна. Открадна, ама знаеш колко ме приговаряха на време. Нанка, слушай ме, байота, искам ми да те вземем. Аз викам, мой да искате, на мама и тати не ме дават. Не, викам, първо ще питате мама и тати. Приготви си кай на буща и изляз, вика, да се приказваме малко. Уж си приказваме, те викат, айде. И като тикаме на каруцата, му докара тук в това село Царимир. Тук весело, засмяни, радват ме, аз бях млада и хубава, сега вече съм остаряла. Без зъби съм вече. Какво да правя? Така и бабче. Огънят не е просто за сгряване в студения февруарски ден. С него хората гонят болестите и бедите. Конкретно на Власов ден функцията му е да предпази добитъка, който някога е хранял големите фамилии. Да няма уроки. Зато и ние палим този огън, да прогоним всичко лошо. И днес празникът не започва преди да се запалят огньовете. Подготовката на кладите е ангажимент на най-възрастните мъже в селото. Бай Петър, той беше възрастен, той беше на по-голям от мен, близо 80 години беше. И палят огъня, играят, веселуца, пити раздават, мувканица, мув, вика ти, това, така. Сега огънят, те са два огъня. Единият се пали от най-възрастния, аз го пала много пъти. Много години аз го пала. Преди имаше и по-възрастни, тия го пали, а има едно по-малко огънче, като запали, децата го прискачат
играят на игри, прескачат огънчето. Това е за здрави пак на животните. Да се мащат злите работи там. Лошите работи да изчезнат, огъна да ги изпари нагоре, да върват на майната си. Правим два огъня. Единият е по-малък, за да могат малките, децата и жените да прескачат малкия огън, а голямия огън през цялото време си гори, докато се изтлее и започват музиката. Събират се всички млади момци около огъня и не изпускат нито една мома, нито една жена, която е приготвила пита, да раздаде за здравето и на къщата, за здравето и на животните предимно. Защото 11 февруари е ден на воловското здраве, ден на животните, ден на ловците. Бай Колю е сред видните ловци на околията. Аз съм бил ловец и в Балкана съм удил и на прасета, и на зайци, и на... Той е авджия. Игрите на Мегдана връщат по-възрастните в детството. Те помнят какво се е правило преди десетилетия в Царимир. С леки корекции това се повтаря и днес. Едно време са играели на играта топ. Тук малко го усъвременихме, играем сега на котка и мишка, на орел, играем на тунел с децата по време на хорото. Играи са на топка. Един парчат топ от парцали. Нашите там шивачи имаше усетни по един топ парцалин и играм. Мамим надоларят, мамим топът, прискачам и огъна прискачат на разни въртележки и така нататък. Всичко беше весело. Празникът ще бъде скучен без един основен елемент. Докато масата играе хоро, юнак Мераклия събира дружина и крои планове как да открадне момата, чийто образ не му дава вечер да мигне. На този ден най-личната мома ходи да налива вода от извора, да я харесат момците, да я забележат момците с два медника, с кобилица на рамо и естествено момците са след нея, отиват до изворчето, там я закачат, напиват и водата на момата, тя се връща, бавничко, остава менците, поверява ги на най-близкия си там родител, менците да ги пази и се хваща на хорото. Днес момата не се краде на рамо, както е било някога. Съвременните момци определено се щадят. Те привикват на помощ доверен коняр с мощен кон, който да натовари изгората. Най-красивия кон на село Царимир избираме всяка година с каруца, за да открадне момата. Набелязва си, Ергенина е набелязал отдавна момата, но гледа, търси я, дали е на хорото, дали е дошла на хорото. Идва момата на хорото, хваща си Ергенина със своите приятели, хващат си на хорото и ни играят, други се въртят около ней. Наближава, доста се поиграва, наближава момата близо към каруцата, се прикарва близкото към огньовите, сече се хорото, пресича се точно там, където играе момата. Открадват момата и я качват на каруцата.
Девойката не изглежда особено притеснена, че смятат да я крадат. Тя уж е във вихъра на танца. Всъщност хвърля по едно око наоколо. Вероятно, за да не пропусне мига. И ако юнака не успее да я метне на каруцата, тя услужливо да му помогне. Не се дърпа. Какво да прави тя момичето? Като дръпна да крадат и тя няма как, няма къде. Тя да се бърби. Напливът на моми, които много държат да ги отвлекат, е мощен. Те чакат на опашка пред читалището, за да проникнат в списъка. Вероятно, защото някои от тях не осъзнават за какво точно става въпрос. Сега малките моми, всички още декември месец ми питат: Лелю Тинче, може ли мен да откраднат? Може ли мен да откраднат? Не знам. Ергените, която си харесат. Аз не мога да казвам коя ще откраднат. Нека да пи, да бъде вземен по момата! Неизбежен персонаж на този ден е пияната баба. Май тя единствена не се досеща, че ще й крадат момата. Но интуицията й проработва по някое време и започва да прозира как ще се развият събитията. Предполага се, че конят също и нашепва за плановете на момъка. Още като започне хорото, майката нещо забелязва, че си въртат ергените около ней и че ще има нещо. Ходи няколко пъти да я предупреждава, да внимава, да ни я откраднат. Тя й казва: спокойно, мамо, няма страшно, не се притеснявай, няма да ме откраднат. Никой не ми е казал, че ще ме откраднат. Момичето го крадат, аз много плача за него, много. Викам: що ми го крадете, бе? И след като е откраднат момата, майката се напива, много се напива жената. Напивам се, залитам, играя, веселим се и това е. Прозорливата баба здраво държи манерката в ръка и удря юнашки глътки на всяка пета крачка. Или по-често. Ракия пия аз. Защото ми са пи. Пияна съм, как да не съм пияна? Повиква ми отново каруцата да дойде да отведе и майката до домът, до нейния дом, не до домът на младоженика, да се стяга вече за сватба, че е станало сватба, пристанала е дъщерята. Тази баба на всяка цена трябва да се напие безпаметно. Така мотивира сцената с товаренето на каруцата. Нас нищо, ти ма дърпат и качим на каруцата и това. От съм била съм пияна, викам: бре, не съм пияна, бе. Ма пияна си, пияна. Жапан искай тук на центъра. Вижте, там качиха на каруцата, ма изкара от центъра. Власов ден до известна степен е свързан с деня на Свети Харалампи, който се отбелязва на 10 февруари. В народната култура е известен като Чумин ден. Двата празника имат стари реликти, които много ги доближават.
той е покровител на пчеларите. Пчелата е едно също същество, почитано от древността, както и едрите животни, които винаги са съпровождали хората и са му помагали в живота. Тези препратки насочват към древността. Там са кодирани прототипите на свети Влас и на свети Харалампи. Една легенда разказва за конкретна връзка с Дионис. Божество, почитано твърде много по нашите земи и асоциирано с бика. Бика е негов придружител, бика е животното, което понякога замества Бога в изображенията. Това е Дионис Загрей. И легендата е много така интересна, понеже баща му е божеството Зевс, майка му е Персефона, дъщерята на богинята на плодородието и земеделието Деметра. От този съюз се ражда Дионис Загрей, но Хера, законната съпруга на Зевс, никога не могла да приеме това нещо и всячески се е мъчила да навреди. И легендата разказва, че Зевс тръгнал по далечни земи да наобиколи подопечните му територии и на малкия Дионис поверил своята мълния да пази. Всички смятали, че тя човек не можел да я дигне и не всички от боговете можели да понесат тежестта на тази мълния, но малкото дете я хванал с една ръка и седнал на трона на баща си да го почака. Хера използвала този момент, подкупила титаните, които да могат да се справят с малкия Дионис. И когато тръгват на една борба, за да го убият, усещат мощта на малкия бог, който почва да се превръща в различни видове животни. Змия, дракон, лъв, какво ли не още, но те не могат да го ловят и да го победят. И в един момент последното превъплъщение на Дионис е бик. И тогава Хера разбрала, че след като титаните не могат да се справят с него, тя трябва да се намеси и тя също се превръща в бик и с такъв силен рев изревава, че превърналия се в бик, Дионис се спира и поглежда за съперника отсреща и тогава титаните успяват да го ловят и да го разкъсат на 7 парчета. Дионис често е изобразяван как убива жертвения бик. Той владее животните. Смъртта му е свързана с възкресението му, защото Зевс все пак не позволява на титаните да изядат ритуално 7-те парчета, на които са го разсекли. Бабата на Дионис, Деметра пък, някак го събира и съживява. Друго божество, което се счита за покровител на животните, е бог Митра. Той също се изобразява как принася в жертва свещения бик. Това е едно малоазийско божество, донесено с римските ветерани. Легионите, които са войската римската, събира наемни войски и идвайки в тези земи, в Балканите, в Рим, те го разпространяват вече на запад и то става любимо божество и на много от римските императори. Животът на младата двойка след отвличането от Мегдана се решава с игра. Важно е кой ще надиграе другия. Двамата залагат на карта командването на дома и се хвърлят в танца. Младоженика започва да играе, момата държи синджир и алтъните са на дизията. Сваля дизията и казва: ако ти ми надиграеш на Ергенина, дизията ще ти подаря. Но ако аз ти надиграя, през селото с синджир ще ти поведа. Започва надиграването. Обикновено момата надиграва, хваща Ергенина с синджирчето през врата и го повежда през селото, през всички махали да го видят, че тя го е надиграла. Как се живее с такъв резил, не е ясно. Нито един надигран мъж не си е признал какво е станало по-нататък.
явно предпочитат да захвърлят този тежък спомен в миналото и да заживеят смирено. Преди десетилетия в селото кантял детски смях. Жените раждали много, а кравите изхранвали всички. Всичко беше весело. Имаше много деца. Много деца, много младежи. Нямаше младеж да издал. Ние имам 2 сестри и аз съм сам 3. Ама другите чичовци, 18 човека бяхме в една къща. 18 човека в тази къща, де съм се родил. 2 души чичовци и баща ми. Единия има 4 деца, другия 2, баща ми 3, 7 деца и 8 дръти. На 2 софри сме седнали, възрастните на една софра, младите на една софра. Нашата баба пена, Бог да прости, бабата чудеше са как да ни угоди. Правише тогава пипера и солта се държеше в картуни. Няма буркани, няма такива модерни работи. Закачи на картуната и чешето с шарлана, намажени по една филийка олио, шарлан и малко червен пипер и бягаме по улицата и циганска баница му викайме. Така беше. И който е по-голям, като повече иде, отхранни на малкия ревет. Малкия ревет, айде бабата пада и на малкия още иличка. Дядо Колю помни, че някога тук е било много забавно, но пък мизерно. Беше по-мизерно. Мизерно беше сега, да се гълчим някога, като казват, беше хубаво. Хубаво не е. Не можем да идем на ляп тогава. Сега голяма угода. Сега, като има малко и те, питаш го какво му са идея, път фафличка ли искаш пълнат. Аз не се помня като дете да съм ял бомбон. Външен човек може да остане с погрешното усещане, че преди да замучат нежно, хората удрят по няколко чаши алкохол и затова забравят да говорят. Но пък кристалното мучене, което се проточва от гърлата им, подсказва, че са в пълно съзнание. Много хубаво това вино. Твоята пита сладко. Още сутринта, като излезнем, няма вино. Няма вино още като излезнем. Той, който си носи като дига, може и на чаша, може и на 2, но и по литър и по 2 може да отиде. Когато пият, тук знаят и как да замезват. Салатата не я признават. Затова си гледат прасета. И като съчетаят двата компонента, скачат да играят. Мизето е от прасето. А трошията вика на комшията. Такъв е девиза. О, бай Колю се на здраве, Нанке на здраве. Бай Колю, на здраве, айде и той. Айде да, и той почна да играе, и той много хубав човек, бай Колю. Викам, ти загубиш ли се? Аз загубим, няма кой да играе, няма кой са мисли нашето село. Този празник някога се е считал за приоритетно мъжки. Жените се ограничавали в домакинските си ангажименти. В някои части на страната мъжките компании изпълнявали един изключително прагматичен ритуал. Обикалят по къщите мъжете и събират подаяния, които след това продават евтино. Важното е целта е да се разпродадат много бързо и с събраните пари се купува вино.
това вино трябва да се изпие и съответно осигурява много по-голямо и бурно веселие. На този ден трябва да има такава голяма веселба. Мувканицата не остава само в рамките на Царимир. За нея се говори и в Лондон. Бай Никола е осигурил информационния поток. Аз имам три внука, двамата внука, момичето и момчето са в Лондон. Не мувкат, защото те ме гледат по интернет в Лондон. Те там ме гледат. Обаждат ми се, дядо, кай, видя ми така. На мувканица така, та видя. Най-невероятните разкази от близкото минало насочват към промяна в съзнанието на всички животни. Разказват, че на Власовден дори конете се обърквали и започвали да мучат. Но това звучи твърде легендарно. А може и да не е. Да снижи ми и здрави, бабо, айде! В селото имат мярка. Животните са удовлетворени на Власовден. На 12 февруари хората вече не мучат. Местните отново учтиво се поздравяват. Докато денят не е отминал, е време за едно прощално измучаване. От 100 години мучим на 11 февруари. Поздраве, му! Довиждане!